Изтича крайният срок за подаване на данъчните декларации на фирмите за облагане с корпоративни данъци. От Националната агенция за приходите напомнят, че срокът е до 1 април, тъй като 31 март е почивен ден. Декларацията се подава само по интернет с електронен подпис. С нея задължително се подава и годишен отчет за дейността. Юридическите лица, които през 2018 година не са осъществявали дейност, не са длъжни да подават годишна данъчна декларация. При неподаване на декларация е предвидена минимална глоба от 500 лева за юридическо лице и 200 лева за управителя на фирмата. От Приходната агенция припомнят, че 1 април е и крайният срок за заплащане на дължимият корпоративен данък след приспадане на направените авансови вноски.